Не мога да го снимам този кадър, но ми даде такива две нови карти. Оставете, моля беше по един лайк. Те две карти ми ги дадоха, аз те ги исках най-много и ми ги дадоха. Моля беше, оставете по един лайк и се отминете с камбанката. Така. А хора, аз съм играл отдавна играта и затова съм ги взимал тези неща. Така. В момента продавам някой тук. В момента продавам, чакайте да ги покажа. Лефия ще съм си коментар много. Ето тези, не знам дали ще се продадат. Така. Мисля, почваме един матч. Чакайте хора. Тук дали мога? Имам 1600. Така. Добре, подарък имаме. Това подарък трябва да правим на нещо. Тази карта не ми трябва. Ще ми го даде това. Добре, не знам какви са тези батерии, но ще ги взема. Благодаря, игра. Така. Аз буквално на плейкбол на... В това 500 евро не мога да купа. Не мога. Аз мога да купа такива. Мога да знае това. Добре, дай. Кри. Не знам, че но само да и от така, нищо не ми дава. Така, две повторки, една личност. Добре. Най-после ми даде. Така. Не знам, което ти трябва. Но той е мисля да го... Ларни Торес мисля трябва да си го сменя. Изменете хора. Чакайте. Аз ще си ги продавам, защото не ми трябват. Аз ще ги продавам. Така. Така. Мисля да почвам един матч. Така. Кое беше? Тук ли натисках? Аз скоро съм играл, не знам от колко време. Какво това бе? Аре, искам да си играя нормално матч. Това. Бате, какво? Той тук ми попал това беше. Нали? 5 милиона на 100 и бях на 100 хиляди. Те хора... чакайте бе хора. Там пише, когато пише изтеглено, пише, че играят на 1 милион хора. На мен така ми пише. Това е по-добро. Аз ако я бях играл през цялото време тази игра, ще бях аз по-добър. Така. Сега почваме така. Забравих, че имам Ерик Хайланд. Забравих. Чакай малко. Кой играят? Забравих, че имам Бербатката. Бербата. Бате, какво правя? Какво правя? Аз съм играл от годината игра почти. 9 месеца някъде. Но 6 месеца не е играта игра. Пеле. Але бе. Але дай ми пас. Дай ми пас. Бербата ти. То бербата беше много силно. Но те ме е апгрейната в FC Mobile. Те ме е най-добрата. Мара, това вратар беше го купих, добре, че си го купих. Иначе нямаше да кара. Ако беше, мисля, че ако беше тези скъпите вратали или той някакви рандоми,
Дам пас на Флин. Не бе, исках да дам пас, бе. И ми лагва играта, бате. Дай пас. Бербата е много бързо. Това е добро. Искам да знам колко... Какво? Какво? Не е било в него топката. Не мога, хора. Аз съм играл от 5 години тази игра. Много време съм играл. Така. Бербатката. Само вкарам гол. То беше... Аз забравих, че има такива, как се казваше. Забравих, че има... как се казва? Не помня, хора. Споменете. Нямам се, че не помня, как се казва. Просто съм играл от 50 опаде. Мате от трилиони години съм играл. Тя е излизна тогава, но стана много слаб. Що съм скръстил Меси? А не, Меси. Штришът. Когато съм се кръстил така, съм бил някъде на 5 години само. Стига, всяко да... Хора, нещо тук... Не. Хора, това вратаря трябваше да го спаси. Не знам. Направи го. Вратаря не го спаси. Але бе, ботки. Але бе. Моята сестра е силна, аз съм станал много слаб. Имам и по-слаба, но... Бате, аре бе! Тая игра пак се изтрива. Се изтрива играта, сега ако ме вкарат. О, добре, че имам си един вратар, батко. Оп. Не бе, падни бе. Не бе, Бербатов! Къде стоиш, бе? Бербатов не се опита. Аре бе! Добре. Ша дам на Халанд. Искам да вкарам. Добре! Направихме гол. Вкарахме гол от далече. Поне от далеч, хора. Поне от далеч или... Така аз изобщо не видях. Тук някъде... Колко метра? Добре, добър гол. Халанд още ще е добър. Аз го ползвам от много време. От няколко месеци. Вече от 4 месеца го ползвам. Аз го пакнах. Така. Добре. Сега ако го то сигурно... Сега на мен ме е давал... Миналата FIFA беше... Мисля, че по-добра или тази FIFA е... Не знам, някой мисля, че тази FIFA е по-добра. Аз мисля, че тази FIFA е по-добра, другата 23 имаше някакви бъгове, имаше хакери, падал съм се 2 пъти с хакер. Това ми много ядосах. И репортнах и не знам дали са го бамнали, защото тя вече FIFA-та... Предишната FIFA може да се репортва, защото раздавате хора. Какво бе? Какво? Душ... Дали има душпа? Как се... Добре. Браво, гол! Браво, гол! Добре. Хора, добре гол. Добър гол. Добър гол. Това ми хареса гола. Този, който го пакнах.
Така. Добре, че... Добре, равно сме. Ще завършим май равно. Или не? Да, равно... Да, равно ще завършим. Имаме се да му вкараме. Както и той. Той има по-голям. Чакай, оп. Вече май няма шанс. Добре, няма шанс. Равно първия матч е добре. За мен от много време съм играл. Той е с по-голям овераут. Така. Така. Ето гол ми хареса най-много. Хора, чакайте. Ето гол ми хареса най-много. Чакайте. Ето гол ми хареса най-много. Гледайте как го хора. Да, така. Да нямам копирайт. Това си го намалих. Така. Така левкам. Така. Але вече не искам да гледам тези песата. Така. Ето тази песен. Няма да получим копирайт. Така искам да видя на първия света какво имаме разлика. В първия света е с 2 оверала в повече от мене. Що има такива оверали? Даже сигурно най-последния на света е в повече овералът. Сигурно, я. Да, даже последния с повече овераут. Така. Добре. Не знам, хора. Така. Това го искам много да го взема. Хора, ако питате какъв ми е вратаря, защото паже много добре, е този... Не мога да чета, но е от Ливърпул. Няма ли други футболисти от Ливърпул? Не. Има ли от Байерн Мюнхен? Да, има от Байерн Мюнхен. Ето го от Байерн Мюнхен. Тут кога го имам, брат. Ще изстрелва играта, брат. Така мина да те FIFA, ще бях купил в Паша. Така, хора, добре. Мисля, че вече да приключваме с това видео. Хора, да завършим с бокса. С ето тези. То дисто няма един тука. Ту. Така. Да видя. Добре. Не е от най-лошите. Но аз няма изобщо никога го ползвам. Ще има един от най-силните. Халанд. Някой вика, че Халанд е много силен. Така е, но... Така. Сега, тук, ето така. 2 пъти бъдува. Добре, айде 2. Добре, 2 пъти. Сега, още ми дале. Така, един път. Добре.
ще ги продава. Аз мога да ги продавам. Аз да не мога да продавам, бе, човек. Добре, получихме пари. Добре. Аз ще го... Така. Хора, аз направих Bulk Ox или се падна ето този. Ето тези двамата. Така че, хора, това всичко беше от мене. Чао, хора.